165 години. В лятото на 1850 година се е родил поетът, чийто портрет срещаме още в читанките и с чието произведения не се разделяме до дълбока старост. Необятно е неговото творчество. Хиляди страници са изписани за него самия години. Едва ли са много от тези, които могат да кажат: аз знам всичко за патриарха на българската литература, но човек се учи цял живот. По повод 165 годишнината от рождението на Иван Вазов, ние, учениците от село Иван Вазов, град Сопот, решихме да посветим един учебен час на патрона ни. Изучаваме Вазов, но не само от учебниците. А вие искате ли да научите нещо повече? Коя краска предпочитате? Небесен цвят. Коя е любимата ви миризма? От планински босилик мирис. А кое цвете е според вас най-красивото? Трендафилът. Кое животно ви е най-симпатично? Моят Хектор, кучето ми. Коя краска на коси и очи предпочитате? Черни, преимуществено. Коя е според вас най-ценната добродетел? Милостта. Кой порок мразите най-много? Грозотата. Кое е вашето любимо занятие? Нехара и разходките. Кое кръстно име бихте си взели, ако бихте си го избрали сам? Иван. Вярвате ли в приятелството? Да. Кой е за вас най-приятният момент през деня? Когато слънцето залязва над Люлин планина. Коя историческа личност ви е най-симпатична? Наполеон Бонапарт. Коя личност? От роман или театър? Жан Вължан, защото прави да обикнеш доброто. В коя страна бихте предпочели да живеете? България. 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 Българското. Те са неразривно свързани. Уличките на Сопот, където пазят неговите стъпки. Родният дом, където написва първото си стихотворение на светлината на свеща. Училището, където произнася първото А, Б. Трапето, откъдето наблюдава родната земя. Радва се и страда с нея. Това са местата, които разкриват душата на Вазов, с нейните трепети и вълнения, с нейните възходи и падения. Нека минем и ние по този път, чрез спомените да се върнем към ония смутни времена и да потърсим в тях нашия Вазов. Тук на 1850 година, юни 27, се роди русо пескливо детенце, първо на родителите си, което кръстникът му нарече Иван, по името на дяда му. Виден, честен и малограмотен търговец бе баща му, Минчо Вазов, добър и любвеобилен, но строг по характер. Майката на Вазова, жена посветена за своето време, умна, духовита и страстна читателка на книги. Тя присъди в душата на сина си още в детската му възраст любов към четенето. Вазов е изпълнен с благоговейна любов към нея. Душата ми от теб научи да мрази, да обича страстно. От твоята душа засучи любов към всичко тук прекрасно. Ти ме роди, но ти ми даде и светлото, що в теб блестеше. Ти и човека в мен създаде, ти два пъти ми майка беше. Тая прохладна майска вечер, чорбаджи Марко, Голглав, по халат, вечеряше с челепта си на двора.
Господарската трапеза беше сложена, както по обикновение, от лозата, между Бистрия и студен чучур на барата, който като лястовичка пееше деня и нощта, и между високите бухлачи чемшири, що си тъмнееха край зида, зиме и лете все зелени. Фенера цветеше окачен на клончето на едно люликово дръвче, което приятелски надвисваше миризливите си люлейки над главите на челядта, а тя беше многобройна. Така започва романа Подигото, любим роман на българите. Първата по рода си българска книга, която ни помага да разберем една епопея славна. Самият дом на Вазовия баща е изгорял през руско-турската война. Сега се издига друго здание на неговото място. Едничкият спомен, който остая от старата къща, е барата. Тя и днес тече из двора, също остал невредим. Идвали ли сте в Сопот? Виждали ли се това градче, залепено в подножието на величествения Балкан? Се види Балкан високи, край долу тракийски, на южна страна да пуща стремливо, плещи се широки, величествен, страшен и прав кът стена. Дворищата и днес са пълни с овошки и покрити с лози. Всякой двор има градина с благоуханни цветя, чемшири, рюрики. Бистри бари течат из всички улици и дворове, чучурите с обилни със студена балканска вода чешми шуртят и пеят денонощно по мегданите. Струите на чучурите буйни, лунните зари блещят, играят чучурите само шумостройни, в мъртви сън, под лунен сън блестят. Двора на църквата сме, да чуем какво е написал Вазов, а по-късно да поседнем и в метоха. Дете бях и вярвах в Бога и знаех, че Той е в небето. Осанката я имаше строга, каквато я виждах с тревога. На нашия храм на Кобето и знаех, че и Той като нази отплъте и слуша и гледа.
Господи, прости ми, моля ти се от душа, сум и разум надари ме, да не мога да греша. Запази би ти сърцето от зли мисли и неща, всичко виждаща небето, золя бедната и баща. Дай на мама, дай на тате, здраве, сила и живот, мир, любов на всички братя и добро на наш народ. Ето го и трапто, един гол род на Сопот. Трапто, де млади сме играли по голи хълм. И вас се виждам, водопади балкански, чувам вашия гръм. Аз виждам и школото мило, пълнало се на ония ръд. Душа ми детска закърмило, с любов към Богът и светът. Вазов е бил много гален. Расъл е бързо на височина. Бил е доста палав и пакосник. Много обичал да хвърля камъни, да троши джамове, гърнета и стомни. Тая разрушителна деятелност му доставила голямо удоволствие. За да го избави от тази страст, майка му прибягнала до едно странно средство. В избата им имало изостанали от някога непотребни 50 на грънци. Тя го завела там и му казала: "Троши сега, чедо, всичките да изчупиш." Синът изчупил всичките грънци. Подир това отвикнал да троши. На 7-та му година окачила майка му на врата му турбичка с хляб, сирене и маслини. И баща му го завел на училището. Той скоро научил азбуката, пишейки я с пръст по пясъка на чина, възприемчив бил и в по-горните отделения. Вазов много чел книгите, които чела майка му. От 10-та си година се залюбил в народните песни, в българските книжици, знаел ги наизуст и даже изнамирал глас на някои. На изпитите получавал първа награда, с изключение на аритметиката бил силен по всички предмети. Най-много по география. Географията и картите били му страст по много дълго време. Той мисли, че познава географията по-добре от всякой гимназиален учител по тая наука. Вероятно Стоян Михайловски е чул това, да му посветил духовитата епиграма, която казала, че той, Вазов, е най-добрият географ между поетите, най-добрият поет между географите. И възкръсва света, сега в глубините на паметта няколко образа, които там из дълбочините на миналото гледат ту хиляди, ту сурови, но еднакво мили на душата. Образите на Вазовите учители. Първият е даскал Атанас от Карлово. Един висок човек, черноок, бледно, кротко лице, облечени в черни шаячни пленски дрехи, с вес и пръчка в ръка. Даскал Йордан Ненов от Пазарджик, любим учител на Вазов. Около 46 годишен мъж с характер пъргав, жив, припрян, надарен с голяма енергия. Той имаше дарба на словото, реч ясна, увлекателна, глас силен, който ставаше страшен в минути на гняв. От него Вазов е закърмен с любовта към стиховете. Даскал Партений Белчев от Троян. Студен, неприлепен, дивичък, като същия руски семинарист. Той беше свършил Киевската семинария. Даскал Партений ни направи внушително впечатление. Той ни се видя необичен, със сух характер, духовно чужденец нам. Сякаш с него заедно наху в училището една вълна руски студ. Полека-лека той се свикна с длъжността си. Стъпи здраво на краката си. Доби свобода и мекост в обноските. Заинтересува учениците си чрез устен разказ и им запечели симпатията. Хвана даже да се появява добродушна усмивка в студеното му лице, което дошло изпито и бледо от силните екзаменни приготовления в Русия, а може би и от студенчески полуглад. Доби здрав, румен цвят и взе бързо да пълнее и да се гои. Даже хвана да ни бие. И как биеше! Пръчката падаше въз месата като топор въз дървото. Бащите и учителите бяха съгласни върху светостта на пръчката. Растение израсло из рая. Бащата, който завождаше за пръв път сина си на училище, казваше тържествено на учителя: "Даскале, месо ти го давам, кокале ми го върни, човек да го направиш." В школото борби, вик, прах, крясъци глъчки, затоптели гърди и пламнали лица, на чешмата в курите тодрянови пръчки, натопени за бесни деца. Нека не курим тия наставници, нека не бдим тия бащи, жестоки в слепотата си, свирепи в любовта си. Те не са криви, те са били синове на епохата си. Нека правят им признателен поклон и на българското училище от него време.
Каквото и да беше, той има велика заслуга. Приготви бъдещето. При игрите и забавите около манастира, той заставаше понякога изправен срещу Балкана. Опойваше се от величавите скали и горди върхове. В манастирска река търсеше с поглед красивите околности. Сочеше на другарите си прелестите на нашата природа. Бяхме веднъж горски цветя за украса на училището, за Кирил и Методий. Вазов събрал голям букет, застанал на висока скала, размахваше букета и декламираше. Като слезне при нас, извади един люляк, помириса го и въздъхна дълбоко. Погледна към непристъпните скали на Таязмото и усмихнато каза: ах, такава красота няма ниде по света. Извади друго цвете, гледа го продължително и нежно и пак въздъхна. Изучавайки Вазов, не може да пропуснем един важен за българската история момент – Априлското въстание, кратковременното и кърваво априлско въстание, което има за последица Руско-турската война и нашето освобождение. И ето, мисълта ми повръща в моя роден град Сопот, на вечерието на въстанието. Каква трескавост владее и каква събуденост в погледите. Лочи се нещо. Младежите правят тайни събирания. Апостоли идат и заминават. Оставят следи в сърцата и умовете. Какво правят тия хлопоци от първо отделение при огнището вкъщи? Нещо правят там. Стопяват олово и леят куршуми. А тия млади жени домакини с престилките, какво месят нощовите с такава тревога и възбуждение? Месят пексемет за утрешните въстанници, когато стане нужда да потърсят прибежище в планината. Всичко това се върши с кришом и всичко това е известно. Имахме голяма череша в лозята. Един ден тя се отсича хубавата дебелоствола череша. Кой я отсича? Отсича я някой по заповед на баща ми. Сутринта нейният ствол е в задния двор на чорбаджи Мича Кючука, старият и пламенен родолюбец. Няколко дърводелци одялват ствола и го пробиват с голям средел. Това е черешовият топ. С него ще гърмим против турските войски, които имат крупови топове. О, наивна българска душа! О, трогателни средства за оборване турската империя! О, сюблимно въодушевление и готовност за една страшна борба! Но всички вярват в успеха й. От ръка на ръка се носи някаква хартия, начертана с някакви черковни букви, комбинирани с цифри. Какво дава тая таинствена комбинация на буквите и числата й? Фразата «Туркия ке падне» 1876 година. И вълнение в душите, и възторг, изразен по лицата. Пророчество велико и непогрешимо. Под океаните се продаде оловото и барута. Разкупиха се всички волски кожи за цървули. В ковашницата свети цяла нощ и удре чукът. Изковават се ножове и ятагани за въстанието. В една стая на девическото училище хубава чернокоса мома бродира нещо на зелен пленен плат. Бродира със сърмалов, бродира думите свобода или смърт. Извън града при манастира цял ден гърмят пушки. Въз какво стрелят? Младежи стрелят на нишан, обучават се, за да могат да улучват турците, когато настане борбата. Се взали пушки, ще правят въстание. Всичко това сега ни се види детско, смешно. Но да свалим шапките. В тия детски и смешни усилия се проявява ентусиазмът, роден от една велика идея за освобождение. Тая идея, като един крали Марко, прескача от Балкан на Балкан. От поле в поле, окрилява духовете, възбужда силите и доверието в себе си, хвърля пожарни искри в сърцата. И с няколко дена, тайно и полека, народът порасте на няколко века. Да си припомним това днес с чувство на дълбока признателност и на благоговейно почитание към благородните му борци, на които България дължи новия си политически живот, и да извикаме «Слава тям! Вечна слава!»
6 години в същия ден бе се натъпкал цял Сопот. Бягаха от турците. Всичките бягаха. Хората бяха излезли през нощта, голи и боси, без дрехи, без обувки, без завивки. Пази Боже! То бе страшно. Уния ти деца като ревнали, че запискали. Един ти каза: турци идат, Сюлейман паша. Други вика: русите са на Карловския път. Не знаеш кого да вярваш, не знаеш къде да идеш. А пък всички оставихме в село. Моята жена, поразената в страха, си изнесла на гръб. До тук преждата, що работеше на цача гайтанджията, а връвта жълтиците оставил на полицата. Да и се не види преждата, барем един хляб да бе взела да не гладуваме. Чакаме хътова, хълнова, кога че иде ангел Дудулът. Турците влязоха, извика. Мича убиха, каза, убиха го аивците. Престорили се на руси, продумали му нещо по-руски и той там отишъл при тях. Долу пушката му извикали и там го съсекли. Няма време вече. Беш, че като рекоха беш, като хукнаха нагоре, кой през пътеки, кой през каменяците. Не се чуха, не се видяха. Господине, на този ден преди 6 години страшно бягане беше. Аз си представих мислено тая тиха и цветуща сега долинка, каква е била в онзи критически ден, когато хиляди жени, мъртви от страх, разплакани и изгладнели деца, пребледнели и смутени мъже са се трупали като сплашено стадо овци, обхванати от луда паника, без водач, без посока, без надежда, над лъж и слеевица. Видиш ли там, това го викат Зли пролез. Над Злия пролез, известен още като урвата на Амбарица, има огромно алпийско пасище. В гънка между гигантската заоблена Амбарица и шиления в небето малък купен. Това пасище има много поточета, но и едно кладенче, откъдето са си наливали вода овчарите, за лъмовото. След освобождението Вазов, вече пишейки по дигото, се възкачва, както казва той, на Стара планина и отива в тази местност, за да се срещне с овчари, свидетели на тези трагични за съгражданите му събития. Вазов казва на Балкана: възкачих се на Стара планина. С тази представка въз той показва отношението си към Балкана, подобно на това на Исус към Бог Отец, комуто Исус благодарява или когото споменава в молитвите си, с възвишени слова. Вазов е искал да добие непосредствени впечатления от тези хора, посрещнали бягащите сопотчани от зверствата на губещите войната турци, за да ги отрази истинно в романа си, над който работи. В местността за лъмово кладенче се е състояла тази среща на дядо Вазов с овчарите. Спомени, сладост ми, горещи спомени. Книга, написана цяла с копнежи. Скърби и радости винаги свежи. Сълзи невидими, тайно поронени. Сладостна мъка, ревниво лелеяна, скъсани струни, кристали разбити. Бездни душевни, от погледа скрити, морска глъб, цяла от тайни посеяна. Аз пях за България, защото я обичах. Аз насаждах в младите души добри чувства. Аз будех съзнанията. Вливах в сърцата вяра и обич към своето, защото бях син на България. Аз прославих нейната божествено хубава природа, защото бях очарован от нея. Аз се вглъбявах в историята й, защото бях пленен от величието на нейния минал живот. Възпях нейните идеали, защото бяха свещени. Свидетел, очевидец на страшните й борби, на големите й страдания, на безкрайната й слава, увенчала челото й чрез нечуваните и геройски усилия на нейните здрави духом и физически синове. Аз не можех да остана хладен, аз се радвах. Аз плаках, аз трептях с душата на целия народ. И всичко това изразих в моята песен.